Здравейте на всички в канала. Преди да продължа напред с видеото, искам да кажа тук, че цената на този мотор варира от 8 до около 15 000, зависимост как си го намерите и в какво състояние. Нещо много интересно при тези мотори, специално при този 4 литровия. Реално погледнато, тук кредата идва точно тук. Това е смукателният колектор, който идва въздуха. Ето тук сега ще се приближа малко така. Това е смукателният колектор, от тук взема въздух реално погледнато за главата. От тук отдолу, под този смукател, е рейката с 4 дюзи. Единственият начин да достигнете тези дюзи е това нещо да се махне. Това отпред, това е тази изолация. Вакуумите е тези два маркуча на парното. Това е на климатика, инсталацията, реално погледнато тук. И това е тампона, който съм модифицирал малко. Този тампон струва официално в представата 1500 лева бройката. За автормаркети са около 500 лева. Аз в момента съм го модифицирал с една специална течност, гума или там каквото е. Защото тук се късат, реално погледнато е вътре целия с масло. И с тези датчици тук набиват разни щурити, грешки, чудеси. Също доста чест проблем на тези мотори е точно този тампон, който е от пасажера. Той се къса на изключително малко километри, около 10 на 1000 км, зависимо как карате. Но на повечето, които знам имат такъв мотор, се оплакват точно от пасажирския. Процедурата е малко тегава, ако е на мотора да се смъкне, защото тук имаш допълнително тук окачването. Тук имаш и планчици отзади, и стойчици и не е много приятно да се получи това нещо, да се обслужи като цяло. Не е невъзможно, но става. За дюзите другото, което е когато смъкне мотора, е хубаво да се почистят дюзите, да се сменят опръстенчетата и всичките мащуроти към тях. Допълнително е хубаво, тъй като това е с директно пръскване мотора, дюзите винаги правят едни отлагания. То не е дюзите, ами всъщност на клапане се получава отлагания, които хубаво се почистят. Аз съм на едно клипче, ще покажа как съм ги почистил, с химия ги почиствам. И е много интересно да се види как всъщност стават почти като нови и реално погледнато нямам никакви проблеми. Другите интересни работи е, че тук имаш едни въздуховодчета, които излизат, те се сцепват на оригиналните, аз си имам от тях, здрави са ми. Другото това нещо от време на време интеркулира, това е реално погледнато интеркулира, това е вода-въздух, може да се спука, те наречената водна тухла го викат в групите. Помпите за високо налягане са обслужени в момента. Това е за интересното, което може да се наблюдава. Много гадно всъщност. Тук има едни камбанки. Тук долу на камбанка, реално погледно, тя се вижда много гадно е там в това телефона, не мога да фокусира нещо. Там в дъното как да е една камбанка. Тя е за вакуумите. Имах изключително интересен проблем, защото вакуумите, ето тук реално погледнато минават от тук и минават зад това чудо на техниката. Това е 1.75 клапана, който управлява турбините. Тук имаме един вакуум, който минава зад това. Втори вакуум, който минава зад това чудо на техниката. Ето го втория вакуум. Другия вакуум. Това е за вакуумния резервуар, реално поглед. Тези камбанки, аз им викам, тук имах някъде такива, сега ще ви покажа. Така е кочена от всяка, естествено, все пак в работен процеса. Ето, за тази камбанка става въпрос, само да фокусира камерата. Тази камбанка е във вакуума, който смучи въздух, реално погледно свеж въздух за клапана. Ето го. Това нещо тук има вътре филтър. Този филтър с времето се прецаква, реално погледнато, искам да ви дадем само още един, те са два реално погледнато от двете страни, прецаква се този вакуум, тук това филтърче и реално се прецаква, след това не обира, т.е. за да обира влагата, за да не се получава конденс по пътищата и реално погледнато да не повреди механичната част вътре в този клапан. Това нещо, аз тъй като помислих, че е някакъв вакуум резервуар, защото никъде не беше описано, го затапих. Обаче като го затапиш, реално погледнато е изписана определена грешка и оттам става проблем.
това, че имате го напредвид. Дори да се чупи не е проблем за мен. Аз сега ще го пробвам, ще го тествам, тъй като за първи път виждам в такива системи. Има ги на двулитровите мотори, бензиновите. Ето този маркуч. Мисля, че някъде цената му, той не се продава отделно, реално погледнато. Повечето, които съм гледал, ги цепят от тук, слагат новия филтър. Той даже не е като хартия, е много странен филтъра. И имайте го напред, струва около 60 лева маркуча с това нещо. Има го на някои типове фарове на Audi, доколкото разбрах. Там има номер, може да се вземат. Имате го напред, ето го стария тампон, който не е модифициран. Сега секунда, само ще покажа какъв е проблема на тампона. Ето тампона. Хоп. Ето това е проблема на тампон. Аз може съм го модифицирал. Това нещо е самия проблем. Ето скъсане. На 90% се късат тези тампони. Някои слагат усилено, някои слагат директни тампони, без да има някакъв комфорт, мекота и така нататък. Това е тампон, това е чудо на техниката. Имайте напред, че са скъпи. Пак казвам, двата комплекта, мисля, че беше двата тампона, беше, че нещо струваха от 800 евро, долара, нещо този сорт в чужбина. И ти дават уж усилени, но не знам колко са усилени, реално погледнато, като може би са сменили гумата, не знам какво се прави на тунинг компания са. Другите пък са направо без датчици, без нищо са оставени така. Не е проблем, но ще имате грешка да знаете на вакуума. Ето ги въпросните дюзички, как са направени. Тук реално погледнато има тази пластмаса, която ви пречи и не може да се достъпят. Това ми е на главата. И сега това е. Ще се опитам тук да сгубя още малко, за да може. На следващите няколко минути показвам процеса и с други работи, за които говорих малко по-рано в клипчето.
Вече сме готови с мотора на тази снимка и следва монтаж на кутия, окачване и обратно в колата. Благодаря, че останахте до края и до следващия епизод.